Аз ще разкажа няколко думи за тази машина, на която аз работя. Това е Intraceuticals. Това е един иновативен метод за подмладяване. Използва се както за тинейджъри, при заболяване и третиране на акнетична кожа, така могат обект да представляват и хора в по-напреднала възраст, особено жени вече, които са в застаряваща възраст при желание да подмладят своята кожа. Безобиден метод с много добри мигновени резултати. Използват се серуми, които са богати на хиалуронова киселина, аминопептиди, различни растителни продукти, витамини, минерали и на базата на този кислород, тъй като се получава едно кислородно мехурче с апликатора и накрайника на апарата, без никакви инжекционни манипулации, без някаква болка, се получават доста добри резултати. Най-важното, което можем да кажем е, че тази манипулация е абсолютно безобидна, безвредна за хората и веднага се отчита резултат. Пациентките са щастливи, доволни, сияещи и излизат усмихнати от нашия кабинет.